Дисперсия на близостта във всеки живот има точки на контакт, като звездни портали, които се отварят за кратко в материята на ежедневието. Чрез тях влизат хора. Понякога те идват като метеори, ослепително ярки, разпадащи се на искри, преди да докоснат Земята. Други се държат като планети, бавно движещи се по орбитите си, стабилни и предсказуеми, но теорията за време-пространствените аномалии в човешките връзки предполага друго, че тези хора не напускат просто така. Те изчезват, защото синхронизацията между нашата времева линия и тяхната се нарушава. Всеки от нас, казва теорията, носи свой хрономагнитен подпис, нещо като гравитационно поле на душата. Докато честотите съвпадат, хората се намират, обичат, подкрепят. Когато една честота се измени, от избор, болка, страх или просто от неизбежната инерция на живота, полето се изкривява. Двете времеви линии започват да се разминават като галактики след големия взрив. Няма драма, просто физика на чувствата, тук идва и феноменът превантивна изчезваемост. В футуристичните изследвания на човешкото време-пространство се допуска, че понякога една връзка, ако продължи, би довела до катастрофален парадокс, болка, която ще ни спре, или избор, който ще унищожи частица от нас. Тогава Вселената, или подсъзнанието ни, извършва скок назад, и човекът просто изчезва от нашия кадър, като герой от паралелна реалност, чийто портал се е затворил. Това не е непременно предателство, нито саботаж. Понякога е акт на защита, понякога е просто естествената термодинамика на близостта. Колкото повече един човек е бил близо до сърцето ни, толкова по-голяма е енергията на връзката и толкова по-голямо изкривяването, ако честотите се разминават, а несподелената любов, тази, която търсиш като времеви патрулник в бъдещето, тя може да е реликтна частица, останала от един незавършил се скок между реалности. Като фотон от звезда, която отдавна угаснала, но светлината и още пътува към теб, затова не бива да търсиш злонамереност във всяко изчезване. Във вселената на времето-пространството, липсата понякога е знак, че парадоксът е бил избегнат. Че от някаква друга реалност, където изборът е бил различен, някой е поел товара да се отдръпне, за да не те увлече в катастрофата си. И ако погледнем от научно-фантастичния хоризонт, не е ли възможно, че някъде, в паралелната днес, всички тези хора, и дори тази несподелена любов, още са с теб? Че времето просто чака да се изравнят честотите, за да се отворят порталите отново?